Сега всъщност е края на миграционния период, който е зима, пролет, т.е. всички северни птици, които идват тук да зимуват, по-малко вече предстои да се оттеглят и отново да се връщат на север. Но зимно време шабла е изключително интересна с различни видове гъски, които идват. Разбира се, една от най-така забележителните е червеногушата гъска, която е световно застрашена. И всъщност казва, че по-голямата част от популацията идва да зимува тук в района на Шабла. Езерата са много подходящи за нея, както и покълналото жито, с което тя се храни. И в рамките на цялата година има регистрирани над 260 вида птици. Просто орнитологично Шабла е много интересна. И не само зимата. Зимата са наистина този тип зимни птици. Лятото също идват много интересни птици. Така че всички изкушени от този вид преживяване сред природата могат да се насладат. В Зеления център имаме така удоволствието да предлагаме пък техника за наблюдение на птици. Когато има интересни заявки така за наблюдение, каним и специалисти орнитолози, които могат да съвсем професионално да направят тур. А тази много сериозна зима по какъв начин се отрази на птиците? Повече ли дойдоха? Ами тази зима всъщност повечето птици предпочетоха да отидат по-на юг и казаха, че тези, които по принцип остават в Шабла, сега са се пренесли към Бургас. Така че Бургас тая година е бил по-така интересен.